Ако днес сте прочели най-абсурдните заглавия в социалните мрежи, не се очудвайте. Вероятно вече сте попаднали на абсурдни заглавия в социалните мрежи. Една кампания, която сайта Медиапул започна срещу фалшивите новини, чрез паките на онези, които ги измислят. Левски бил турски агент! Алеко пътувал до Чикаго и назад с държавни пари! Вижте на княгиня лъсна само по байрак! Вижте Димитър с фотография! Ти си това, което четеш, разказва Медиапул създаде генератор за фалшиви новини. Една кампания против фалшивите новини. Кампанията Ти си това, което четеш. Абсурдни заглавия в социалните мрежи. От днес стартира рубрика, чиято цел е да развенчава зачестилите напоследък, пиши, фалшиви новини. Единствената ни цел е да се борим реално срещу троловете и фалшивите новини.